дай, мотивирай се и не спирай. Дай, покажи, я чакай, докажи за какво си на тази земя. Натискай, кажи. Върху принципите си се фокусирай. Всяко нещо, което те разсейва, го игнорирай. И всяко твое действие го афирай. За всяко твое действие се концентрирай. И грешката, която направиш, коригирай. Не дей допуска провала да те срине. И всеки, който се опитва да те спира, да се опитва, ама ти го комплексирай. Дай, мотивирай. Я чакай, дай, докажи. И на всичките уния им го разкажи. За какво си се борил и турмозил. И целият си живот за какво си вложил. Дай, мотивирай. Я чакай, дай, докажи. И на всичките уния им го разкажи. За какво си се борил и турмозил. И целият си живот за какво си вложил. Дигай гарда с високо самочувствие. Да карай ги да се плашат от твоето присъствие. Защото твоето безсъние е причината сега да си уродие. Давай, натискай, гради, мачкай гази. Всеки ти се присмиваше, ма сега като се подобри, го правиш ти. Дай, мотивирай. Я чакай, дай, докажи. И на всичките уния им го разкажи. За какво си се борил и турмозил. И целият си живот за какво си вложил. Дай, мотивирай. Я чакай, дай, докажи. И на всичките уния им го разкажи. За какво си се борил и турмозил. И целият си живот за какво си вложил. Трябва да си безпощаден, трябва да си кръвожаден. Накарай ги да мислят за тебе, че ти си единствения, който е останал. Който не са успели да пречупят, който не са успели да провалят. Докажи, разкажи и покажи. Намери си влечението в спорта. Събирай практически отси на хоризонта. Не дей се депресира, не скачай от моста. Вместо това отивай да хващаш лоста. Живей си момента на 100%. Трябва да усетиш момента от тренировката, поредна ефекта. Трябва да си на тялото си архитекта. Дай, мотивирай. Я чакай, дай, докажи. И на всичките уния им го разкажи. За какво си се борил и турмозил. И целият си живот за какво си вложил. Дай, мотивирай. Я чакай, дай, докажи. И на всичките уния им го разкажи. За какво си се борил и турмозил. И целият си живот за какво си вложил. До тук стигнахме, май му се вижда края. На всяка чужа атака прави контратака. Бих ти казал, че само Господ прощава. А такива като тебе заслужават евтаназия. И така цял живот ме е мачка, докато нашите за всяка стъпинка скърфи под бачкат. И тия работи в мене огъня разпалва. Дай, мотивирай. Я чакай, дай, докажи. И на всичките уния им го разкажи. За какво си се борил и турмозил. И целият си живот за какво си вложил. Дай, мотивирай. Я чакай, дай, докажи. И на всичките уния им го разкажи. За какво си се борил и турмозил. И целият си живот за какво си вложил.